Hajde, Milić, hajde. Viš druga je ta veća uprava. Hajde ti gore. Mišunke. Hajde, Mišunke. Не, ма големи сте ми мами, бе. Браво, момичета, браво, браво. Това, което наблюдавате в момента е уникално. Две женски птици от различни видове, които използват едно гнездо, една гнездова платформа за снасяне на яйца. Разбира се, не оплодените, и като и двете са женски. Хайде, мамче! Хайде, хайде! Оправяй! Мишунка. Пръснаха ти се яйцата, бе, Мишунка. Ей, оправай. Вероятно ще използваме